Имаш ли шипове? Това видео е за теб. Ето една класическа рецепта за шипове. Сироп от шипки. Много полезен за имунитета и богат на витамин С. Необходими продукти. 1 кг добре озрели шипки, 2 литра вода, 1 кг захар, 1 чайна лъжичка лимонена. Киселина по желание. Как да си го приготвиш? Измийте добре шипките и отстранете дръжките. Залейте ги с 2 литра вода и варете. Около 20-30 минути, докато умекнат. Пасирайте леко и прецедете през тензох или много фина цедка, за да отделите власинките и семките. Към получения сок добавете захарта и варете още 10-15 минути, докато се разтвори напълно. Добавете лимонената киселина, разбъркайте и разсипете горещия сироп в сухи стерилизирани бутилки. Затворете добре и обърнете бутилките с капачката надолу, докато изстинат. Как се консумира? Разрежда се с вода, 1:5 или по вкус. Подходящ е и за чай, десерти или като добавка към кисело мляко.